Здравейте, драги ученици! Днес ще говорим за правилата на тройния скок в леката атлетика. Тройният скок е подобен на скока на дължина, но тук има три фази на отскок. Стъпка и скок. След засилване по пътеката за разбег, състезателят се отласква от стартовата дъска и след като изпълни трите фази на скока, се приземява в трапа. Краят на стартовата дъска е маркиран с ивица пластилин, чието застъпване се счита за фал и скокът се обявява за невалиден. При състезание всеки от състезателите има право на 3 опита, след които най-добрите 8 отскачащи имат правото на още 3 опита. За да определят шампиона, настоящите световни рекорди в тройния скок се дължат на Джонатан Едуардс от Великобритания, 18 метра и 29 см, и Инеса Кравец от Украина, 15 метра и 50 см. И двата са постигнати през 1995 година на световното първенство в Гьотеборг. Благодаря ви за вниманието. Ако имате въпроси, пишете в коментарите. Виждате.